Куала Лумпур небостъргачите се издигат като огледала на бъдещето, а в съседство храмовете пазят вековна тишина. Тук вкусът на уличната храна се помни завинаги. Ароматите са като приказка, а светлините като сън. След това пътят те отвежда към друг свят – остров Борнео. Сред гъстата джунгла животът диша различно. Ще видиш орангутани, ще се носиш по реката, ще чуваш звуците на нощта, докато джунглата оживява около теб. Това не е просто екскурзия, това е сблъсък на два свята. Модерният град и дивата природа, обединени в едно голямо приключение. И всичко това, организирано до последния детайл от Exotic Holiday, на цена от 5865 лева или 2999 евро на човек. Малайзия е едно пътуване, което започва с любопитство и завършва с незабравими спомени.